отново. Сега почваме втора част. Защото минути станаха 10, пък аз няма да се усетя, когато не са на време, затова го пуснах. Просто минути трябва да... Лимита ми е 15, снимам от телефона. Забравя да си взема фотоапарата. И вижте, мястото стана добре. Все пак има нещо вътре. Така, аз се качвам горе, свърших си място по минута. Свърших си работата по минута. И се качвам горе. Нямам още никаква броня. Искам да вземах дървена броня. Не съм решил още кой имам да се инсталирам. Ще маничка спретната каштурка с две лихи отпред. Ма няма две лихи отпред. Къде ми е сундука? Ето идвам. Като тук ще сложа всичко, освен инструментите и храната. Тук искам да направя ето това, да се направя още побиране. Йорити. Така, искам тук да ги. Да го стакна. Всяко по 10 ще сложа. Няма да копирайтвате тази музика. Можеш ли да станеш ръководител на полети? Разбери повече на polazza.com. Почистване на глина толкова лесно и нежно. Вече да. Опитай нежната 3-в-1 мицеларна вода от Нивея. Премахва лесно грима и се грижи за очите ти. 3-в-1 мицеларна вода за лице и очи. Ново. Нежна мицеларна вода от Нивея. Сега вземи повече с упаковка 400 мл. Благодарение на уникалния топлинен Сложа на всяко по 15. перфектно приготвена храна. А ултраустойчивите титаниеви покрития издържат до 2 пъти по-дълго. Ето защо Тефал е номер 1. Идеите, без които не можете. Прилича погледа на всеки. Изберете кристална картина и контраст ултратънкия телевизор. Само в Техномаркет на невероятна цена от 599 лева. Ко? Вече споменахме, че имаме най-бързо. Как да го направя да си избера колкото иска? Сега остава да споменем само, че имаме страхотните Moto-Z и Moto-Z Play от Lenovo. Към тях може да вземете JBL колонка с 50% намаление. Тя се слага на телефоните ей така. Штрак и пуска всякаква музика. Жестоко. Takes 15 years to make and remaster. Almost as long as it took me to master this program. Still practicing. There's more behind this stuff. 1, 2, 3, 4, 5. Вие явно не виждате какво правя. Е така. Ето го, ето това. Колкото ми ще. Ако не бяхте видяли, правех тук едни работи.
тук полирах ето тези диорити. Или там андесители. Така. Едничко. Така, тук. Така, тези допълнителни блокчета. Вижте, точно 3 минути. 64. Чакайте, искам да пробвам наистина светкавицата. Чакайте. Изчакайте за малко. Она му е лепна. Да ми свети. Изчакайте за малко. Така, върнах се. Сега да си направя розов фенер. С розово тикс остава. Това е лайфхак. Там да свети розово. Примерно. Изчакайте за малко. Един момент. Хора, вижте масата. Искам да пробвам. Дали свети розово, ама не свети повече. Не е хубаво тиксото. Това видео може да се състои от 3 части. Не знам. Вижте колко хубаво ми стана мястото. Мога да заживея в него. Горе да не само често ума. Да, ето тук ще заживеем. А когато го завърша. Когато... Махвай! Ти си много гаден. Вече не се чува. Извинете, имаше гадна дума. Сега това ще ми е пода. Чакайте да ми... Така, тук сега копаем. Както виждате. Ще ви разкажа един виц. Може да не ви е смешен, може да ви е много тъп. Една майка имала 2 деца. Не знаела как да ги кръсти. Един ден се сетила. Единия много прост полицай, а другия Иванчо. Така, чуйте. Отишли в мола. Иван се казва единия. Отишли в мола. На Иванчо му се доходило до тоалетна по спешна нужда. И той прост полицай отишъл с него. Един полицай минал оттам и го попитал. Момче, как се казваш? Тъп полицай му отговорил. Аз се казвам... Не, чакай сега. Тъп полицай. Полицай го попитал. Ама аз не съм тъп. И той му казал, моето име е тъп полицай. После отишли при майка му и го попитали, как може да го кръстиш такова тъпо име? Тя му отговорила, така. И вита свърши. И щупи ми се кирката, имам се още една наполовин изхабена. С този камък мога ли да се оправя поне? Не мога ли да я оправя, значи бе? Не мога да я оправя! Що викам? Еми, хора, не мога да я оправя. Ще си направя ново. Имам 3 пръчки. Така, тук да изкопаем. Искате ли още един весел виц? Ма не ми се разказва, защото имам глупости. За един доктор и един мъж и още един мъж. Ето искали да му направят на нещо. На едно нещо. На патетата.
Съжалявам, че ми се показва пръстът, просто тук правя едно нещо. Стените ще ми бъдат от гранит полиран. Тук така слагам пода. Там ще оправя торча. Споко. Това е Майнкрафт за компютър, както видяхте. Аз съм с Windows 7 и бях с Windows 10, защото той е голям 40, не 40, даже 50 гигабайта. 50 гигабайта. Много бе. Много место, много нещо. Добре, че не беше терабайта, че нямаше да може да ми се инсталира. Там аз си го инсталирах автоматично, той почна да ми се тигля, аз натисках там всичко да и ми се инсталира. И хубав беше, обаче много място, много нещо. Така, тук. Имам за още един. Диорит. Полише диорит. Така. Хора, ще направя трета част. Здравейте хора, пак правим трета част. Защото ви стана 11 минутно видео. Опа. Обърках се!